Знаете ли, че само 5% от информацията в интернет е достъпна за вас през повечето търсачки? Какво се крие в останалите 95%? Какви тайни крие така наречения Deep Web? Останете с мен, за да погледнем отвъд повърхността на интернет и да разберем какво се крие в тъмната му страна. Така наречения Deep Web са страници, които не са индексирани от популярните интернет търсачки като Google, Yahoo и други. Това са най-вече лични страници, фирмени мрежи и общо всякаква информация, която не трябва да бъде достъпна за всички. Поради тази причина Deep Web е нещо много полезно и ценно и повечето от нас го ползваме по една или друга причина. Проблемът идва, когато се потопим още по-дълбоко в така наречения Dark Web. Това са сайтове, които завършват на .onion и са достъпни само през браузъра Tor. Тези страници са разработени през 90-те години от военноморската лаборатория за проучване на САЩ с цел анонимна комуникация по деликатни теми. Комуникацията минава през много защити и специални мрежи и така участниците в разговора не могат да бъдат проследени. Принципът е прост. Всяко действие, което извършвате през Tor, минава през няколко компютъра, намиращи се в различни точки на света и така тези действия не могат да бъдат проследени и вашият физически адрес остава скрит. Както сами може да се досетите, това е много удобна платформа за нелегални дейности. Един от най-известните сайтове в тъмната мрежа беше платформата за продажба на наркотици Silk Road, позната още като eBay за наркотици. Там потребителите може да си купуват всякакви наркотици, използвайки биткоин, което е много трудно за проследяване. През 2013 година сайтът е затворен след дълго интензивно проучване на ФБР. До момента на спирането си сайтът е генерирал 1,3 милиарда долара от продажби на наркотици. Това обаче далеч не е най-лошото, което може да откриете в Dark Web. Съществуват много сайтове, в които се продават оръжия, фалшиви документи, експлозиви, химикали, компютърни вируси. Дори може да си закупите лична банкова информация на различни хора. Твърди се, че може да намерите личната информация дори на влиятелни хора като президенти и така нататък. Има нещо, което обаче е още по-притеснително. Dark Web е игрална площадка за всякакъв вид извратени индивиди. Например, там може да намерите рецепта как да сготвите човек. Съществуват така наречените червени стаи, където се плаща да гледате на живо как измъчват човек и потребителят може да предлага метода на мъчение. Едно от най-големите общества в тъмната мрежа обаче са педофилите. Извинете ме, но не искам да влизам в детайли и да описвам дейностите, които се извършват в тези сайтове. Ако още се питате какво може да намерите в Dark Web, отговорът е всичко. От това да си купите марихуана до това да наемете хитмен. Дори терористичните организации като ISIS използват Dark Web за комуникация. Защо тогава тази мрежа не бъде спряна? Предполага се, че това не е възможно. Dark Web е част от доста използваемата и полезна Deep Web. А и заради принципа на работа за тази система и анонимността, която осигурява, прави проследяването на тези сайтове почти невъзможно. Предполага се, че в последните години се прави мащабна акция срещу потребителите на Dark Web, като дори от момента, в който напишеш Tor в Google или свалиш браузъра, компютърът ти започва да бъде следен. Надявам се това видео не ви насърчи да влезете в тъмната страна на интернета. Съветвам ви да не го правите, дори от любопитство, защото има огромна опасност от това да се натъкнете на нещо, което не трябва, а също така компютъра ви да бъде хакнат. Аз лично никога не съм влизал там и не смятам да го правя. Понякога е по-добре да стоим на повърхността, защото дълбините могат да бъдат много опасни.